в сряда на 20 май. Аз съм Десислава Пейчева. Депутатите от правната комисия обсъждат намаляването на данъчната ставка за ресторантите и книгите. Законопроектът беше внесен от управляващите в края на миналата седмица. Той предвижда 9% ДДС за ресторанти, заведения за бързо хранене, кафе-сладкарници и барове. Още от Народното събрание ще разберем сега от Запрян Запрянов. Здравей! Добър ден от кулоарите на парламента. Днес няколко парламентарни комисии ще обсъдят намалената данъчна ставка за ресторантите и книгите. Законопроектът беше внесен в деловодството на парламента в края на миналата седмица. От управляващите той предвижда 9% ДДС за ресторанти, заведения за бързо хранене, както и за барове. Ще бъде преизчислена данъчната ставка и за електронните книги и литературата на физически носители. Водещата комисия е ресорната бюджетна комисия, която обаче ще заседава онлайн, т.е. достъпът на журналисти до нея няма да бъде позволен. Заседание ще има и парламентарната правна комисия малко по-късно през днешния ден. В пленарната зала на днешното редовно заседание на депутатите обаче акцентът беше съвсем различен. Всъщност, народните представители приеха декларация в защита на българското малцинство в Украина. До тук се стигна след реформата на украинското правителство да раздели Болградския регион на 5 административни части. Именно в Болградския регион има и най-много българи, които по думите на вносителя на тази декларация Валери Симеонов варират между 200 000 и 450 000. С други думи, това е най-голямата българска диаспора в чужбина. Депутатите се обединиха около декларацията на Валери Симеонов и генералната идея тези българи да бъдат защитени, макар да имаха своите забележки. Вижте подробности. Текстът на декларацията представи лидерът на НФСБ Валери Симеонов, който оглавява групата за приятелство между България и Украина. С документа народните представители задължават правителството да реагира в спешен порядък на готвените промени. Народното събрание на Република България изразява притеснение, че този акт ще доведе до обезличаване на етническата идентичност на българската общност в Болград. БСП подкрепи смисъла на подготвената декларация, но въпросително повдигна вежди, защо текстът е изготвен без работна група, а дебатите в зала се провеждат в отсъствието на външния министър Екатерина Захариева. Къде е госпожа Захариева наистина? Тя би следвало тя да го докладва този въпрос тук. Отговорността на правителството е ясна. Отсъствието на външния министър също мисля, че не трябва да се поставя под въпрос и е скандално. От ГЕРБ също отправиха критики, но не към член на кабинета Борисов 3, а към държавния глава Румен Радев. Който от година и половина знае за темата, но нито една позиция, нито въпъл, нито стон от него не е излязъл по темата. За съжаление, той очевидно не се ангажира с проблемите на българското малцинство в Украина. Независимите народни представители заподозряха зад кулисна игра. Според тях с декларацията се прокарват чужди интереси. Какви му са интересите на Симеонов точно по отношение на Украина? Това голямо приятелство на Симеонов води до такива капани, в които в момента той ни вкарва. В футболът на това му казват пас загадка. От ДПС обвиниха управляващите в двоен стандарт, тъй като според тях турското малцинство у нас няма правата, обещани им по конституция. Тази декларация, не решавайки нито един въпрос, тя отваря много важни въпроси. В България всички ние знаем, че изучаването на малцинствените езици е гарантирано, но на практика какво се получава? За тази учебна година Министерски съвет не отпечата учебниците за изучаване на турски език. Въпреки разногласията за начина, по който е изготвена декларацията, депутатите се обединиха около идеята, че казусът изисква незабавни действия. Така внесения текст беше подкрепен от 109 народни представители и изпратен на украинския посланик в България. Вчера външният министър Екатерина Захариева е провела разговор със своя украински колега с призив правата на българското малцинство в Украина да бъдат зачитани. По всичко личи обаче в спешен порядък ще бъде организирана среща на високо равнище, вероятно на 4 очи. Затова настояха и депутатите ръководната палка по казуса да бъде поета именно от Външното министерство на Република България. Такива са новините от тук.
Запрян Запрянов от Народното събрание, благодарим ти. Апелативният специализиран съд заседава по делото срещу бившия кмет на столичния квартал Младост Десислава Иванчева, която е обвинена в искане на подкуп. Освен нея, обвиняеми по делото са заместника и Биляна Петрова и бившия районен кмет Петко Дилгеров. За днес и за петък са насрочени финалните пледоарии. Първоначално апелативният спецсъд беше насрочил пледоариите за март, но извънредното положение ги отложи заради затворени съдебни сгради. След отпадането му за първи път, журналисти бяха допуснати до сградата. Заради мерките за сигурност, те можеха да наблюдават делото на живо, но от друго помещение. Но началото на заседанието беше отложено заради технически проблеми. Пред втората съдебна инстанция обвиняемите обжалват наложените им присъди. Това, което се случва по делото, ми показва, че присъдата ще бъде потвърдена плюс-минус нагоре. Не очаквам справедливост. Затова започнахме от вчера, мисля, искаме петиция до Европейската комисия. За една правова държава, аз отдавна щях да съм свободна и да мога да работя. Не може всичко, което е в наша полза, да се унищожава. Тук положението действително си обречен, въпреки доказателствата, въпреки това, изчезват. Действително и то изчезват от следствения отдел, преследователите още се изчезнат. От своя страна прокуратурата обяви исканията на двете за неоснователни. Считам, че тези искания се правят само за да се отлага във времето края на делото, пледоариите по делото, по неизвестни за мен причини. Но за мен този стремеж е очевиден и, пак казвам, той е единствено и само продиктуван от лично желание от страна на подсъдимите Петрова и Иванчева. Много време, процесуално време по това дело в апелативната инстанция е изгубено по отправяне на искания, обсъждането им след това от съдебния състав и в 90% от случаите тяхното отхвърляне. След това нови искания, които преповтарят стари, просто са с други думи казани. И затова казвам, че това са деструктивни неща. Не, че се притеснявам от нещо, че прокуратурата, видите ли, на всяка цена държи да приключи делото, но в крайна сметка това дело е изяснено. Заседанието по делото на втора инстанция продължава и в петък. Иванчева и Петрова бяха задържани в центъра на София преди 2 години. При обиските в колата им бяха намерени 70 000 белязани евро, част от подкупа, който според обвинителния акт са поискали от бизнесмена Александър Ваклин, за да предвижат строителните му книжа. На първа инстанция Иванчева беше осъдена на 20 години затвор, Петрова на 15, а Дилгеров на 12 години. Антикорупционната комисия внася иск за отнемане на незаконно имущество на обвиняемия Иво Прокопиев и съпругата му Галя за близо 500 000 лева. В това число влизат пари и акции, част от които придобити в Съединените щати, Германия, Япония и Люксембург. Основанието на председателя Сотир Цацаров е, че имуществото на фамилията не съответства на доходите им. Това е пореден удар на антикорупционната комисия срещу имущество на семейство Прокопиеви. На 17 февруари Софийския градски съд уважи друго такова за обезпечение на иск срещу двамата поради значително несъответствие между техните имущество и доходи за периода 15 август 2008-15 август 2018 година. В резултат магистратите налагат запор на акции, банкови сметки и луксозна яхта. А според друга проверка, в периода 2007-2017 година на семейство Прокопиев е наложен запор върху акции и дружествени дялове в 3 фирми, както и на идеални части от вила с басейн в Созопол. Всичко това в размер на близо 200 000 лева. По нито едно от производствата, касаещи Иво и Галя Прокопиеви, не са претендирани и предприемани каквито и да е действия, свързани с издателската им дейност. Факт е договора за дарение на стойност 700 000 лева за местната власт в Пазарджик, предназначени за изграждане на горски парк и благоустрояване на село Црънча, както и за волейболния клуб Хебър. Кметът Тодор Попов съобщи, че сумата вече е преведена по сметката на общината. Дарението от народния представител Делян Пеевски чрез компанията Интръст ще бъде разпределено поравно. 350 000 за парк на селото, който да носи името на Свети Георги, и 350 000 за пазарджишкия волейболен отбор Хебър. Цитирам, финализирането на договора с нашия дарител, с когато сме уточнили всички подробности, ни дава път да работим по волята на дарителя и исканията на хората от Срънча. Започваме изграждането на парка и благоустрояването на всичко, което желаят хората, съобщи кмета Тодор Попов. Той още веднъж благодари на депутата Пеевски за жеста, който по думите му трябва да бъде добър пример за всички. Преди началото на летния сезон и преди абитуриентските балове, полицията затяга мерките край морето.
Туристите, които няма да плажуват в чужбина по родното Черноморие, трябва да са внимателни къде паркират и спазват ли правилата за движение. Зачестилите случаи на употребили алкохол и наркотици зад волана принуди пътна и охранителна полиция да затегнат мерките с повече проверки и солени глоби. В провеждащата се операция скорост на МВР тежките случаи в Бургас и областта са близо 1300, като на 7 от тях санкциите надхвърлят 700 лева. От началото на месец април до настоящия момент са установени 32 случая на водачи, които са употребили алкохол и срещу тях са образувани 32 бързи полицейски производства. Нашумя последния случай с 347 на територията на град Каблешково, водач, който е установен и е образувано бързо полицейско производство. От областна дирекция предупреждават и зрелостниците, че всеки опит за автошествие, нарушаващо пътното движение, ще бъде санкциониран. И проверки за употреба на наркотици и управление след употреба на наркотици и алкохол. Другото, което искам да призова, ще има абсолютно навсякъде достатъчно екипи, които да следят за спазване на обществения ред. С отварянето на плажния сезон по родното Черноморие се очакват множество туристи от вътрешността на страната, които ще пристигнат с автомобилите си. От МВР напомнят и, че една от най-честите причини за ПТП са бързите, неправилни маневри и неизползването на хендсфри в автомобила. Което всъщност се оказва пък и най-големия препъни камък за жените водачи, които като им звънне мобилния телефон в автомобила, сякаш забравят всякакво усещане за внимание. Някои общини, като Поморие и Приморско, премахнаха синята зона с цел да облегчат туристопотока. В Бургас обаче паркиране в градинка и репатрация ще струва на нарушителя между 60 и 100 лева. Въпреки очаквания слаб сезон в Слънчев бряг, там се очаква командироване на полицейски служители и видеонаблюдение в целия курорт. Все още не е ясно дали това лято у нас ще бъдат командировани полицаи от Румъния, Чехия и Полша, каквато практика имаше всеки сезон. Българите се готвят за пътуване и първите си туристически почивки след края на извънредното положение в серията неработни дни около 24 май. Къде ще почиват те, какво предлагат туроператорите, започнаха ли вече летните записвания и резервации, провери Ива Милорадова. Иванка е решена да се отправи към планинските ни курорти за почивните дни около 24 май. Разказва, че не я притеснява епидемичната обстановка, а вече дори се готви и за летни резервации. Пандемията все пак е променила нещо. Решила е да почива изцяло в България. Реших, че ще пътувам. Аз не се притеснявам. Не мисля, че това заради тази обстановка трябва да седим вкъщи. За момента съм се насочила към Стара планина. Аз лично не държа да има някакви по-специални мерки. Естествено, всеки си взима мерките за безопасност лично за себе си, да си мие ръцете, да се поддържа на някаква елементарна хигиена. Но предполагам, че мерките спрямо, да кажем, специално морето, разстояние на чадъри, на заведения няма да са напълно отворени. Но не мисля, че ще е някакъв сериозен проблем. В интернет показва, че за 24 май цените варират, като нощувка с закуска край Карлово е 39 лева, край Велико Търново с включени две хранения е 80 лева, а в Банско има и оферти с три хранения от 500 лева. Туроператорите, които организират екскурзии в чужбина, пък разказват, че това лято услугата All Inclusive ще има изцяло нов смисъл. Самия клиент самообслужване няма да има, а съответно ще има сервитори, които ще ги обслужат, за да няма натрупване на едно място повече хора. Или ще има ограничения, примерно към съответните шведски маси, да има примерно метър-метър и половина разстояние за всеки клиент. След средата на юни и най-вече началото на юли, Гърция и Турция вече искат да приемат туристи. Най-вече имаме записване за Турция, Египет, Марокко, Русия. Поне 50% спад на туристи прогнозират още родните фирми. Ключови за привличането на клиенти и за летни почивки ще се окажат отстъпките, а запалените пътешественици ще се върнат към екскурзиите, категорични са от бранша. 24 души са задържани след спецакция в Видинския ромски квартал Нов път. Специализираната операция за противодействие на битовата престъпност е проведена под надзора на прокуратурата. Образувани са и 3 досъдебни производства и са съставени над 30 акта. В хода на проведената операция полицейските служители са проверили 510 моторни превозни средства и 920 души, от тях 70 лица от криминалния контингент.
Полицаите са иззели над 15 кг нарязан тютюн без бандерол. Образовано е и досъдебно производство за подправяне или заличаване на идентификационен номер на моторно превозно средство. В операцията са участвали служители на трите районни управления в областта и зонално жандармерийско управление Монтана. Операцията се провежда след като в квартала Младо семейство с близначета на една годинка беше нападнато с бухалки и боксове. По случая бяха задържани 4 души. Правителството пренасочи близо 70 милиона лева в подкрепа на малкия и средния бизнес заради кризата с коронавируса. Парите са от оперативна програма «Околна среда» и ще се използват за минимизиране на отрицателните последици от COVID-19. Кабинетът реши още, че в условията на извънредна епидемична обстановка индивидуалната оценка на потребностите за хората с увреждания ще продължи да се извършва по телефона. Освен това, министрите отпуснаха над 220 000 лева за финансова помощ на страните от Западните Балкани. 33 са новите регистрирани случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. 21 от тях са в болница. От националния щаб съобщиха за нови 4 смъртни случая. Констатирани са и двама заразени сред медицинския персонал и сред новозаболелите има 13-годишно дете. Общия брой на заразените с COVID-19 вече 2292 души. В предишна своя заповед от 14 май министър Ананиев разпореждаше задължителен болничен престой без значение от състоянието на заразения. В новата заповед обаче пише, че болничното лечение е по преценка на лекар и е в зависимост от клиничното протичане на заболяването. Към днешна дата активните области в страната са 8. За последните 24 часа са изследвани 1432 проби, като общият брой на тестванията до момента от началото на епидемията са 68 243. Остановените нови случаи лабораторно потвърдени за деня са 33, от тях в болница 21. Активно се отбелязана в 8 области, като общият брой на лабораторно потвърдените случаи достигна 2292 в страната. Разпределението е 12 в София, 4 в Плевен, в Благоевград, Сливен и Пазарджик по 3 и Враца 2. Констатирани са и 2 нови случая на заразени сред медицинския персонал. Сред заразените е и дете. Деца под 18 години. Един нов случай на 13-годишно дете в София. Медицински персонал, 2 нови случая, съответно в област Враца и в област Плевен. В болница към настоящия момент са 285 души, от които 33 са на интензивно лечение. Четирите нови смъртни случая са на мъж на 71 години, починал в Пирогов, жена на 92 години в Света Ана, мъж на 53 години в болницата в Търговище и мъж на 36 в Ямбол. Общо починалите от коронавирус са 116. Добрата новина е, че има 38 нови случая на излекувани. Разпределени в София, Бургас, Ямбол, Пловдив, Сливен, Смолен и Хасково. След щателна дезинфекция днес бе отворено и спешното отделение на болницата в Ямбол. То беше затворено заради положителна проба за коронавирус на медицинска сестра, работеща там. Да, от тази сутрин започваме в нормален процес, работен процес. Всичко е по себе наред. В международен мащаб общият брой на случаите е приблизително 5 милиона. За изминалото денонощие новите регистрирани случаи са над 94 800. Европейската комисия приветства първите важни стъпки, предприети от България за съсредоточаване на средствата на Европейския съюз в борбата с пандемията от коронавирус. Общо 750 милиона евро са мобилизирани за момента за справяне с извънредната ситуация. 20 милиона евро от фондовете на политиката на сближаване са пренасочени, за да се помогне на здравния сектор чрез закупуване на ново медицинско оборудване. Над 42 000 души получават помощ благодарение на социалната услуга патронажна грижа. Допълнителен ресурс в размер на 130 милиона евро ще бъде инвестиран в подкрепа на схеми за временна и субсидирана заетост. Комисарят по въпросите на сближаването и реформите и този отговарящ за работните места заявиха, че приветстват начина, по който България се справя в кризата.
Епидемията от COVID-19 в Бразилия излиза извън контрол. Страната отбеляза печален рекорд по брой смъртни случаи за 24 часа, 1200 нови жертви и над 17 000 новозаразени. Вече седмици наред Бразилия е епицентър на COVID-19 в Южна Америка. Над 271 000 са потвърдените случаи на заразата, а броят им вероятно е много по-голям поради липса на достатъчно тестове. Ако тенденцията не се обърне, редица експерти предупреждават за тотално претоварване на здравната система през следващите седмици. Заедно с това не спират и критиките към президента Жаир Болсонаро. От самото начало на епидемията той открито подценява опасността от коронавируса и критикува щатските губернатори за взетите карантинни мерки. Губим тази битка. Това е реалността. В момента вирусът печели войната. Следващите дни са ключови. Не подкрепям политиката на Болсонаро за коронавируса. Правителството не изпълнява ролята си да обединява Бразилия в тази борба, а напротив, саботира политиката за социална дистанция и изолация. Министерството на здравеопазването дори не координира работата си с щатите и общините. Съгласна съм с нашия губернатор и кметовете. Разграничавам се от президента, който очевидно смята, че всичко това е игра. Справя се ужасно. Вече трима министри напуснаха за месец, а Болсонаро каза толкова неща, които не трябваше да казва. Това ни кара да се страхуваме още повече. А един от въпросните министри е този на здравеопазването. Преди дни той подаде оставка заради заръката на президента да се разреши за масова употреба противоречивия препарат срещу малария хлорохин. Назначеният нов министър, генерал от армията, веднага се съгласи да подпише новия протокол. Самият Болсонаро заяви, че разполага с кутия от лекарството в случай, че 93-годишната му майка има нужда от него, като изтъкна, че дори американският президент Доналд Тръмп приема хидроксихлорохин превантивно. Самият Тръмп пък отново защити идеята си да приема препарата, въпреки забраната на Агенцията за контрол на храните и лекарствата, откъдето предупредиха за сериозни странични ефекти. За финал, от днес община Казанлък започва да подарява на всяко казанлъжко семейство знамето на града. Молбата на кмета Галина Стоянова е всеки дом в общината да посрещне празника на града 5 юни, украсен на прозорец, балкон, двора с флага на Казанлък и казанлъчани сами да създадат празнична атмосфера. Общината е направила организация символа на града да достигне до всяко домакинство, като в раздаването ще участват доброволци, ще бъдат включени домоуправители, кметове на населени места, както и общинските служители. Завършваме с препратка към спорта. Управителния съвет на футболния клуб Левски прие дарението от 500 000 лева от депутата от ДПС Делян Пеевски. Подробности четете на сайта ни канал 3.bg и следват сега в спортната емисия. Аз ви желая хубав следобед.